Здрасти, хора! Днес играем втора част на Mad Games. Аз съм Денислав. Днес DFX Денислав 35. И предпочет ми днес да няма, не знам защо така. Опитах се да му звъня, обаче не стана и тъй, че се записам сам. За сега може и да звънни. Ако правих клип, ще правя клип на Minecraft скоро. След този клип, може би, сега Шериф Madness. Кажете ми за какво да правя и за какво да правя сам, че аз не знам. И не може да го бих. И браус на мене. Добре, имам 400 дечки. Не знам не знам защо не сте писали коментари в първия ми клип, който писах. И искам аз си мисля, че ще има доста коментари, доста подигравки и доста тъпи работи. Ама не, така че съм си добре. Не чак, наполовина. Тъй, че както и да стане, няма. И може и да играем всички. Скайпа ми се казва долна черта скоба DFX. Свършваме скобата друга долна черта Денислав. После Лембулинг и Бутвидангер. Ще го напиша долу в описанието. И кажете такова. Тлъй след ти да почна поредица. Не само с вратовчет ми. Ще бъде тъпо. Иначе той също ще е такова. Без мене. И така сега и започвам игра. Free for all, yes! Ще има линк на описанието на програмата, където може да играете. Трябва да си направите регистрация. Малко може да изглеждате за него, така че не се безпокойте. И сега то се опитва да избяга от всички, за да не може да умре. Ама аз го бих. Да слизаме. Майка ви да ебада, кружките отдолу. Или отдолу нагоре. Това става, не знам защо те. И така, опа, дишна се малко другаде. Тъже, и искам да знам, нали, кои обичате най-много, нали, на какво ви харесва най-много да снимам. Долу в коментарите можете да го напишете. И добре, ще ги спектейтваме сега. Например, така може да си правите скина. Така изглежда на програмата. Това са токените и това са купуващите се работи, които не знаят аз се купуват. Не знаят аз се купуват, ама тъпо е да си чук парите.
Аз преди това няма да го правя, ще си харча парите чак за такова. За CSGO и GTA 5 може и да се купя. Така че не знам. Добре, сега почваме. Изгледа Mad Murderer. Ако не съм мърдъра, ще са отлично. Не, тук те е патля. Тук те иде. Освен имам аз не знам къде се личвам, ама аз там пък не мога да се лична и... Те ще са по... Не става. Дейте, това е таз. Добре. Значи няма да стане там. Малко замълчах, ама без да искам. Сега се чудя. Ето. Винаги излезнали, ще ме убият. Ако не излезна, няма ме убият. Това не знам, ама аз винаги искам да излезна и така става. Сега падам, тъпо е сега. Ще ресна. Добре, дай да се ресна. Що се махна звука? Не знам. Върнем се. Аз ще отида в Вилкома, защото там на песен. И на мен ми се слуша песен. Ако не стане, ще ги за... Аре бе, майката стана. Добре, ето стана. И затова обичам песните. Ви прома най-вече, затова го обичам. И... Аз съм 67 лева, както винаги. И събирам за това нещо. Пишете в коментарите кой знае тази игра и кой не. Да знам. И така, аз смятам това да е за днес. Чао!